смисъл в монтанското село Славотин. Част от хората там останаха без домовете си, след като пожарът миналата седмица изпепели къщи. Румяна Попова ще ни заведе на място в търсене на отговора къде живеят пострадалите. Но първо ще бъдем наживо в Македония. От вчера ситуацията там се усложнява. Обявиха бедствено положение, след като един човек загина. Няколко къщи изгоряха и там. Съседите ни вече втора седмица не могат да се справят с пожарите, които се появяват на много и различни места в страната. Виновника за едно от огнищата се твърди, че вече е установен и че е тинейджер. Николай Василковски ще ни каже сега наживо какво е положението при него. След малко ще отидем и в село Славотин, тук в Монтанско при Руми. Първо към Ники Василковски. Добро утро. Добро утро. Намираме се в село Могилец. Не случайно сме тук, защото можем да погледнем всъщност какво представлява или какво всъщност е останало от това село. Повечето къщи изглеждат точно по този начин. Огнената стихия е минала мълниеносно от тук, както не само през селото, по целия хълм. Няма как да го видим, но можем да видим какво е останало от къщите на хората. Не всички къщи, трябва да кажем, не всички къщи са обитаеми, но голяма част от тях всъщност е имало хора, които са живели тук. И те вече са останали без домове, както това е станало в Монтанско. Ето, повечето къщи са стари, може би над 100 годишни гредоред, който много лесно гори, да не падне нещо върху мен. Виждате, че са опасни къщите за живеене. Те вече не стават за живеене, тъй като са почти тотално срутени. В тази част на Македония трябва да отбележим, че сме в южната част на Македония, южната част на планината Якубица. Горе-долу голяма част от хълмовете изглеждат по този начин. Селата са обезлюдени, хората са отишли кой къде може при близки и при приятели. Тук всъщност тази нощ намерихме един единствен човек, който е отказал да напусне това място, тъй като е гледал животни. Предлагам да чуем неговия разказ и след това ще продължим. Посред нощ пристигаме в най-пострадалото населено място. Преди да бъде изпепелено от огнените езици, село Могилец е било постоянен дом на близо 20 души. Селото в момента е като след война, абсолютен апокалипсис. Къщите почти изцяло са изгорели. Тук там все още тлее огън. От някъде излиза жив човек. Единственият останал в този ад от пепел и руини. Преживял огнената стихия, която по чудо пожалила неговата собствена къща. Човече, пламъците бяха няколко метра. Виж, покривите на къщите са изгорели. Представи си какво е било тук, навсякъде огън. Имаше пожарникари, горски служители. Летяха самолети и гасяха, но всичко е сухо, това няма гасене. 85-годишният старец не пожелал да остави домашните си животни. Пазил кошарата с овцете до последно. Ние хората можем да бягаме, да се спасим при близки, а те ще изгорят, ако не съм до тях. А сега какво ще ги правя? Погледни, изгоря всичко, няма какво да ядат. Две седмици след началото на големите пожари, Македония все още гори. Десетки огнища има в почти всички краища на страната. Някои са локализирани, но други продължават да горят в непристъпните лосои на планината. Все пак правителството успокоява. Институциите се во координация, нема место за паника кај граѓаните на Република Македония. Съмненията за почти всички огнища са, че искрата е пламнала от човешка ръка. За един от най-големите пожари, този в живописния каньон Матка, вече има задържан подпалвач. Доказателството за това е видео, заснето от български турист. И благодарение на неговата инициатива и неговото лично водение в полицейската станица Саре, приведени са няколко осумнечени лица. Оказало се, че подпалвачът е тинейджер от Скопие. Разследването продължава, но наказанието за подобно деяние е затвор от 1 до 10 години. Както чухте, голяма част от огньовете, от огнищата са действително породени от човешка ръка. Никой не се съмнява в това. Има кипи невероятна селскостопанска дейност в полетата между тези хълмове. Постоянно има хора, които, дето се казва, една цигара да запалят и да хвърлят. Толкова е сухо наоколо, че веднага би могъл да пламне голям огън. Както стана ясно вече конкретно в каньона Матка, едно от най-красивите места в тази част на Македония, се оказа, че всъщност 17-годишно момче е било там и е запалил огън.
За щастие, наш сънародник го е снимал с своя телефон. Иначе продължава действието на властите, доколкото това е възможно, по погасяването на високите пожари, във високите части на планината с хеликоптери, с самолети. В интерес на статистиката, до този момент от Министерство на вътрешните работи споменаха, че са спуснати над 800 тона вода. Нашия екип остава тук да следи обстановката. Ники, благодарим ти, Ники Василковски, на живо от